стена, кръски оракул на коса стена, коса стена, коса стена, кръски оракул на коса стена. Търсиш ли добър съвет? Извадил си много голям късмет. Ако нещо мъчи твоята глава, питай ти козята стена. Козя стена, козя стена, кръски оракул на козя стена, козя стена, козя стена, кръски оракул на козя стена. Оракула наш потропва за хлас, щом не слушаш, изчезни за час. По цяла вечност тук висим, но ще сме супер готини. Козя стена, козя стена, искаш ти да си коза. Козя стена, козя стена, искаш ти да си коза. Какъв е вашият конфликт? Всичко започна сутринта, имаме когато две майки, които имат по след като получите бомбон, бабата е спечелена. Сега някой трябва да определи победителя. Единственият начин е да успеете да спечелите най-ядката баба. Лейди Лорейн. Лейди Лорейн, бабата, която мрази деца. Трябва да отидете в предгронията. Който спечели тази баба, ще бъде обявен за победител. Имате предвид предградията? Ние казахме. Кой е там? О, деца! Да, но очарователни деца е поне повечето от нас. Всички сме очарователни деца, които искат да ви служат. Ще окусим ливадата. Ще почистим алеята. Само срещу едно бомбонче. Няма никой вкъщи, освен мен и прашката ми. Съвещание. Лейди Лорейн наистина мрази деца. Но какво мисли за другите баби? Ало? Мога ли да поканя вас и вашите изящно устарели приятелки в предгродията на ранна вечеря? Ранна вечеря? Хайде, момичета! Но как? Добре дошли, дами! Оу! Оу, мразя деца! Но това прилича на мило градинско парти! Здрасти, Гладис! Лорейн! Не, стой! Обичам градински партита! Ето, заповядай, бомбон! Спечелихме! Спечели баба! Баба мразеща деца! Спечелена! Да! Печели баба ли? Вижте, събирахме ви за една игра. Именно за това мразя децата. Бабата с улуците, т.е. мис Роджерс. Улиците ми заради игра. Мислих, че харесваш да общуваш с мен. Да, разбира се. Вие сте... сте... Държим се с тези дами като с излишни вещи. Май, не заслужаваме бомбона на Лейди Лорейн. Да. Може ли кърпичка? Да не е каквото си мисля. Директно от чантата на кихаща баба. Значи ли, че печелим? Не, Реджи, никой не печели. Вижте ни, тези баби искат малко внимание и компания. Освен Лорейн, тя е чудовище. Нави! Използвахме ги за игра. Дължим на всички баби. Освен Лорейн, уважение и извинение. Освен Лорейн. Съжаляваме, баби! Какво? Не сте виждали някой да хвърля манекен ли? Хайде! Хъш! Махайте се! Ела, Рал, да се прибираме!